be real. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. И какво става, хора, и нещо ще направим едно малко по-различно клипче, може би как са видяли от заглавието. То ще е giveaway на CSGO с хенчета. Поради простата причина, че благодарение на вас ние достигнахме 20 абоната. Знам, че не са много или пък е нещо по-така, но просто искам да направим нещо, с което да кажа, че ще ви съм ви благодарен или подобие. И така, ще са трима победителите. Първият победител ще има два скина, които сега ще ги видите. Ето единото скинче ще е StarTrack P250 Valens и тази Nitro MP. Това са за първите двама. За първия по-точно победител. Тази Nitro MK Nitro и това StarTrack Valens P250. За втория победител имаме Elite Build Калашник. Ето го. И за третия победител имаме Safari Mesh AWP. Това са скинчетата, които ще раздам. Скоро не е имало CSGO, но това е друга тема, защото игра е една игра на компетитив и ме бамва без причина, но това е друга тема. Така, ще бъде изтеглена на 14 януари, което се пада следващата събота. Вие това го виждате в петък, имате една седмица и малко повече, за да се запишете и да спечелите, някой да спечелите тези скинчета. За да се запишете, трябва да коментирате запис и да напишете вашето име в Steam, за да мога след това, евентуално аз да ви открия в Steam, да харесате клипа как трябва, да го коментирате с запис и вашето име и да се абонирате за мене. И това са трите условия: да харесайте, коментирате и абонирате. Да, хора, това е за този кратък клип и giveaway. Както казах, StarTrack и Nitro и Safari Mesh и Elite Build и Safari Mesh. И да, хора, това е за този епизод. Аз бях Кръка и ще се видим в следващото видео.